Коста хора, аз съм Макси и тук с мен. Каш. Днеска играем Майнкрафт? в нашия сервер и малко ми е паднал гласа. Да. И тук оцеляхме с него и сме почнали една къща. Да. И с още един наш приятел, просто той са не е на линия. Да. Ям материалите, които ми даде. И какви материали? Ами юнес стълб. И тук са... Значи имаме много бамбук. Къщата. Ето сега ще... Тук ще бъде вратата. Тук имаме мина. Дини, фермичка. Мини. Ферма за картофи. Тук си на... О, хляба. Чакай го бе. Обери го. Каквото има. И да, това е нашата фермичка, която е направила. Имах много и... Сидове. Да, много сидове. Имах за стъпа няколко. Сега ще ям малко. Ако имаш айна, може да му кажеш на кил. Окей. Ако имаш айна, да. Тук ще бъдем това. Не бъдем. Съм също. И сега ще лягаме да спим. Да, само да сложа еглата. Слагам еглата е тук. Тук, аз съм тази. Съм дал. Мога пък съм тази. Чакай, тази чакаме. Тук с тако, Макси изпек. Ай, лягай вече. Може. Влизам. Не кръгнем бутията. И станах. Сега сутрин. Тук 8-9 стъпо. Ти картоф. Ти картоф. Ще го печем. Пече ги. Сега ще държа. Така. Еглата ще ви сложа. Сега. Сега. Покажи тук. Бам. Аз ще имам на спалня. Къде ябълките ще ги оставят тук. 6 ябълки имаме общо. Пшеницата и тук неща. Аз нямам екс. Нямам много. Но така е, че ще ни трябва. Да, хора, ела да покажи тези два диаманта, които намерих. Да, намерихме два диаманта. Изкопахме още. Да, аз ги намерих двата диаманта. Това да ги покажа после на зрителите. И с дойдох. Кажи ги. Които намерих. Тук намерихме още направихме enchantment table, ама нямаме лапис. Да, ама то дори. Ето, има ли сме? Колко? Много. Да. Пусти. Лапис къде ляга? Сезон ще да ви ще му дадеш пак. Да. Не си слагай на базата, че няма смисъл. Да, смисъл. Сега хора, ще да малко да взема. Макси, това е петичка. Това ще кажа кога си имаш. Това вземи, е това. Това. И сега ще идам. Днеска задача е да довършим основите на къщата. Да, тук това всичко трябва да го запълним с стъкло. Да, тук всичко трябва да го запълним с стъкло. Тук да го запълваме или не знам това. Ела тук това да го запълваме. Това не го Къде? Това не го е тук където. Не. Да направя хляб. Направи. Защо не трябва? Така. После ще да ведем хората и това. Да, ще покажем кое. Оставаме Аяна. Аз съм 8 евро вече. Което... Дърво къде има? Дърво... Ето. На врата.
така по едно. Едно зънце. Тега ти. И тук ще има една врата. А слагам тук път. Запълвам тук. А сега тук запълвам с... И обзето, този епизод трябва да довършим къща и да съберем и малко да храна да опеча. Аз имам няколко. То съм по-дали. Ми така. А тук да го запълня и това. Чакай. Гледай това. Къде? А тук ще го запълня и ще сложа тъпа. Не запълвай. Един мост. Да, добре, един мост, да. Сега ще е за пясък. Малко ще ни трябва. Така. И тук близко има лава. Овца. Ще има един мост. Ще ви кажа едни стихове. Нищо не кажа. Сега ще го взема. Направи го 3 блока. Още? Да. Още. Накосвам. Така. Хоп. Аз ще ида в минута малко покопам. Не, чакай. Тофите. Някаква храна да имаме. Годна. Да, това малко ви. Ого, 10 пажули, които не са. Изпечи ги. Та слова още 9. И слагай. Какво трябва да слагай? Като това не слагай. Няма колко камък имаме? Колко камък имам? Много. Има 6 сигурно. Ето, 6 има, Вико. А тук да направи... Макси! Мисля тук това да го запълня с огади. Окей. А тук и съм... Ще го запълня с... Не, няма смисъл. Не, какво да бъде... С камък. Това всичко ще го запълня така. С камък. Виж, е така. Гледаш. И що не го направиш на палата? Окей. Това нахранено. да го били. Помня. Аз ще продължа. Ма трябва да сложим тук точове, не знам. Сложим. Да се спават някакви гадуи. Как се спават? Ще се убия тук малко. Да стигат. Аз къде може да посетя тази?
където стигате, бе. Его. Ще бъде така. Така. Бам. Щом шибна да се оточи. Бот, има шибна. Да. Благодаря ти. Защо? Благодаря ти. Тази много благодаря. Що му шибна е бот? Пак ти казах. Тук пълно бот, човек. 10 пължоки са си спекали. Охо, хляба е по-ясно ти го обеди. Ще го обеда. То не се боя тушка. Имаш ли кости? Не, ще малко покопа. Одеялото ти да спалнела и да ми малко кости да тук да сложа на това. А, кости ли? Да, на кладинката. Ти. И малко ви изтъпим нея. Това ще да не се пада. Малко ако може да имаме кости. Малко така. А тази голяма градина. Саждам. Вземам пшеницата. А това, което не е взело. Чакаме на какво сте. Чакаме. Аптечка нека да взема. 9 ще ти стигна ли? Не го знам. Айде още един. Аптечка. Ето. А, Ти нямаше бутуша. имаш... Не имам, ама по-съм ги свалил. Имаш ли някъде мотичка, ако може? Мотичка. Що е? Бе там скочиха и... Направи. Там. Направи, Вико. Не мога да ти направи. Сещаш така спориш. Знам как се прави, що. Ми направи. И ти направи, че аз тук съм зает. Тук е сло един картин тел. Средата на това. Направи ми. 14 клан. И с чампа. Тук. Само малко. Това е готово. Това е готово. Ето така. Аз ти давам. Някъде дървета имаме ли? По-нататък там има. Хубаш. Там няма. Нататък имаме дървета. Бе. Само това. И да, хора, че това беше от този епизод. Аз бях Макси и тук с мен беше Вико и чао от мен.